Инцидент с автомобил на НСО е станал близо до Плевен. Потърпевшата Яна Петрова каза, че автомобил със специален режим на движение е изблъскал колата и от пътя и я принудил да влезе в банкета. От службата за охрана коментираха за посветил нас, че Петрова е направила неправилна маневра в ляво. Инцидентът е станал по обяд, когато към Плевен е пътувал премиерът. Началникът на НСО уточни обаче, че в инцидента няма автомобил от кортежа на Бойко Борисов, а става въпрос за друга кола на НСО. Пред камерата на посветил у нас Яна Петрова разказа, че кортеж от автомобили на НСО я е изпреварил около 10 км преди Плевен. Заради завой на срещно движение зад нея останали два автомобила – Ауди и Джип, които тя разпознава като част от кортежа, тъй като били с включена сигнализация. В момента, в който джипа ме изпреварваше, приближи максимално до мене, ожули ми вратата, лявата на колата, огледалото се сви и се прибра навътре. Показва се една ръка от прозореца, която му удари с юмрук по тавана. Всичко стана за броени секунди. Даже не можех да осъзная какво се случва. От НСО съобщиха за посветил нас, че инцидентът е станал неволно. Петрова се е отклонила рязко вляво и затова двете коли са се закачили. От службата отново припомниха, че автомобилите им се движат със специален режим, за което имат и съответната сигнализация.